Здравейте, здравейте на всички, които ме гледате. Аз се казвам Стоян и започва поредният епизод на Clash Royale. Както виждате, съм вдигнал арена и в този епизод ни предстои голямо отваряне на честове. Тъй като много се бих и много битки направих, т.е. един приятел се би. Така, сега вече е по-добре, мисля, че. Да, почваме да отваряме честове. 36 голд. Барберианите. 4 бомбера. Добре, не беше зле. 36 голд. Един спир гоблин. И 4 арлс. Всички са ми от трета арена честове. 22 голд, 2 бомбера и 2 спир гоблина. 27 голд, 1 бомбер и 4 скелетон. 28 голд, 4 гоблина и 1 джиант. Сега мен за битка. И аз ходи се скри, бе. Ще ме размажеш. Тия тук са ненормални всичките. Кажете ми дали барберианите е силна карта. Един приятел ми казва, че е силна, но аз на вас вярвам, не на него. Така че можете да напишете долу в коментарите. И ще пробваме, ще тестваме дек с него. И сега преминаваме към Golden Chest, който има 91 голд, канон, 7 барбериана, 7 гоблина и 2 файрфол. Също така ми кажете и за канона дали е силна карта. Не знам, на вас разчитам да ми напишете долу в коментарите. И сега следва Crown Chest, в който има 248 голд, 2 джема, 4 бомберина, 11 канона, 15 арлс и 4 томстоун. Добре, Томстоун, не, аз не го използвам, затова няма да играя с него. Не, всъщност ще махна Кнайта и ще пробвам тия барбериани, да видя колко са добри. Така. Няма да апгрейдвам нищо друго. Тук едни и същи карти има. Да преминаваме към битките. Надявам се да направя победи, за да отворя Crown Chest, но не съм сигурен, че ще успея. Да започваме. Вчера един приятел ми дигна трета арена и аз не мога да играя. Аз му казах, викам, за какво ми я дигна тази арена, като аз изобщо не мога да играя тази игра. Той вика, ще се научиш, трябва да се развиеш. Да, ама не става, няма да стане от мен играч. Но той не ми вярва, вика, ще се справиш, няма проблем. Да, ама не мога да играя тази игра. Просто нямам. Той някакси така пускаше гоблин барела. Една победа, т.е. една корона, това още не е победа. Още един уич ще пусна. Между другото, Ди гледах, че е пуснал
Unboxing с Галя виртуална реалност. И се чудо това нещо колко ли пари е дал за него. Сигурно над 1000 лева някъде горе-долу. Според мен е толкова някъде. Не. Не. Браво. Не фейлнах. Тук вече фейлнах. Балун, то гаден балон. Шит. Я чакайте, че много се събрах тук. Отиде коню реката. Бам. Да, тук фейлнах, дами и господа. Този пък канон, за какво го пусна? Смутаняк. Да, фейлнах много жестоко тук. Не. Не съм фейлнал, всичко е под контрол. Това е там, не може да се скрие. Така. Request карти. Така да видя. Айде барберианите ще е. Такова не, че ги ползвах. Но я да тествам този дек. Не. Ще тествам с канона. Ще махна бомбера. Не. Ще взема тия. Тая Валкира, че тя за скелетите е добра. За скелетон армията. Този Джиан трябваше да го махна, той не ми трябва, за какво ми е. При положение, че си имам Елит Барбериан, той не ми трябва. За това говорех. Да, но за летящите вече. Да, тук фейлнах. Не една коронка да взема. Стига де. Айде, умирай. Не знам. Браво, поне една коронка, щом имам. Това е добре. 60 секунд почти остават. Но няма да съм жив до тея. Да. Опа. Извинете за музиката. Две Барбериан. Какво? Те Барберианите, я да махна този джиант. Какво правя, бе? Боже. Само, че кой да сложа? Айде, тая москитарката ще сложа на негово място. В групата Clash Royale България ми казват, че този
Giant е добър, което изобщо не е така, защото е много бавен. Много бавен това е Giant. Добре, удря да аз пък. Стига де, пак ли ще загуба сега? Мамка ми. Мразя да губя, но такъв е живота. Да бе, да. То контратакува бе. Много нахален. Айде, доби го де. Браво. Браво на мене, защитих се. Успях да се защитя. Хе. Загазих. Хюстън. We've got the problem. Не! Пак ли ще фейлна, бе? Какво ми става? Днеска не съм нещо във форма. Айде, аз ще изчакам малко да видим той как ще ме атакува. Торта някаква. Да, ето. Дидоди, виртуална реалност, лошо нещо. След малко ще го видя, като свърши епизода. Всъщност аз докато не отворя Crown Chest няма да свърши, така че още малко ще трябва да ме изтърпите. Но ако не ви се гледа, разбира се, веднага можете да го спрете. Не ви задължавам в никакъв случай да гледате. Чак пък рейдж. Тос. Смотлю. Тук ме издебна много лошо обаче. Пускаме една мини пекичка. Баси нещастника, заклевам се. Такъв нещастник няма на земята просто. Нещастник. Скапен долен. Деба и рейчът и деба аз. Това ако не е рейч, ми напишете в коментарите, че се бъркам вече. Стига с тия тъпи барбериани, майко ти. Това да е Гоблин Барел. Това е най-унизителната карта. Ама аз пък я ползвам. И моя приятел много я ползвам. Разправя вчера. Бам, айде, фейлнах пак. Мамка му. Извинете за обидите, ама се ядосвам просто. Много се ядосвам на такъв тип игри просто.
Защо не мога да ви го кажа. Майка му стара, значи... Така по една коронка. Пак е нещо. Леле. Аз колко имам от това? 3. Още малко и ще ми се чака да стана 5. Много пари искат тия, баси, хората. Ще удили си. Аз искам да си имам пари. Айде, 5 лева, давай тук. Май, този дек не е добър. Моя приятел днеска не може да дойде, иначе щях да го извикам да ми направи пак много победи, ама има работа друга и няма как да стане. Тъпа. Леле, не мога да повярвам. Баси майка, това не е истина. Не, този дек определено не е добър. Веднага сменяме тактиката. Тия ще ги сложа на място на тия стрелци. Lightning. Я това ще го сложа. Не, няма да го слагам това. И си пробвам от моята си страна. Къде ги пуснах? Там и аз не знам. Не, тук. Файл, този епизод е пълен провал, просто нямам думи. Какво ми става днеска, не мога да ви кажа, дами и господа. Епизодът стана пак над 20 минути, но няма да се отказва, докато не отворя втория Crown Chest, който ще е факт след малко. Трябваше елит барберианите, боже господи. Колко съм зле, дами и господа, колко съм зле, просто нямам думи, никакви думи нямам за себе си. Не мога да се опиша. И става тъпата уич. Само. Не бе. Айде. Не! Скапания балон. Мамка му. Да. Айде, мри. Пълен провал, дами и господа, е този епизод.
Направо не е реално това. Гледай какво става, гледай просто. Ебасти. Откъде ги изкопа тия карти, бе, младеж? Не, това е невъзможно е просто. Вече се ядосвам и ще стане зле след малко. Пусна мини-пеката и барберианите. Не. Мамка му, не ми върви и толкова. Тая битка не спечелим ли, приключва епизода и това не мога повече да се разправям. Почвам да се нервя, това хич не е добре и затова просто ще приключа след малко. Айде, окюпа. Абе, що не ми връзва така, бе, мамка му, де, бас? Не, почнах много да псувам, свършва епизода просто. Свърши след малко епизода, почнах много да се нерва и не е добре това. Нито за вас, нито за мен. Аре бе, какво? Как забива, просто не е реално. И пак фейлнах. Не е истина това, не е възможно просто. Ами, това беше за днешния епизод. Довиждане до следващия епизод.